Държавата е превзета от шепа хора от една групировка. Те разглеждат. Точно така. Те разглеждат държавата като своя бащиния, като своя собственост. Всъщност не е по-лошо. Те разглеждат нашата държава, създаденото от всички нас, като плячка. Плячка, която я преразпределят и разкъсват и раздават на своите приближени, политически и икономически. Затова искаме тяхната оставка. Ние не отиваме към избори просто за да победим ГЕРБ. Да вземем един глас повече от тях. Това не е достатъчно. България се нуждае от цялостна, смислена, радикална промяна, която да направи България модерна, европейска, социална държава, с работеща икономика и с институции, които са подотчетни на хората, които се контролират от гражданите, които заработят за общото благо, а не за нечий частен интерес. БСП! БСП! Скъпи приятели, за това ние казваме днес, на тази дата, през ноември, към хората, които ще излезнат през юли да гласуват, искаме да съставим правителство на националната отговорност, което ще спаси и ще възроди България. Голям, силен мандат ни е нужен, за да можем да преодолеем наследството на господин Борисов. Какво е то? То е наследство с милиарди и милиарди нови задължения. С мизерстващи хора, които не могат да свършат двата края. С прегазана икономика, защото работят само за своите монополисти, за олигархията, за тези, които са близки за тях. С огромни проблеми, които ще трябва да бъдат преодолявани. Да, тази власт е власт на мафията. По същество. Тази върхушка се е впила във властта. Тя е готова на всичко, за да заопази своите привилегии. Хеликоптерите, с които хвърчат като с такси. Да разпределят баницата от обществените поръчки на свои приближени. Да използват създаденето от всички българи чрез труда им за преразпределение и за своя власт, за нейното укрепване. Те са обсебени от контрол. Искат да контролират всичко. Подслушват всички. Искат да контролират съдебна власт. Бизнесът да бъде техен. Искат хората да бъдат унизени, бедни и подчинени. Защото когато човек мизерства, когато всеки ден се бори за физическо оцеляване, няма духа, няма силата да се изправи и да каже не. Ние искаме да получим доверие от хората, за да можем да спасим и да възродим нашето отечество. Няма да е лесно. Не обещаваме лек път до изборите. Не обещаваме и веднага реки от мед и масло. Но могат да се направят ясни и конкретни неща, които да покажат, че държавата е променена в интерес на всеки български гражданин.
като отношение, като дееспособност, като ефективност, като прозрачност, като откритост към всички, като разговор с всички. Скъпи приятели, ще постигнем това, защото нашата кауза е България, възраждане на България.